Има хора, които влизат в историята. И има хора, които се превръщат в история. Георги Аспарухов Гунди не е просто име от миналото. Той е символ. Символ на талант, чест, достоинство и любов към играта. Повече от половин век след трагичната му смърт, хиляди продължават да носят цветя пред паметника му. Милиони произнасят името му, а легендата остава в сърцата на хората. Гунди не принадлежи на едно поколение. Гунди принадлежи на България. Той е любимецът на народа, който вдъхновява поколения българи и се превръща в една от най-светлите фигури в историята на българския спорт. И до ден днешен неговото име продължава да обединява хората дори десетилетия след смъртта му. Но колко всъщност знаем за самия Гунди? Истина ли е, че един от най-великите клубове в света, Милан, е имал интерес към него? Истина ли е, че Гунди е бил агент на Държавна сигурност? Шофирал ли е пиян по време на катастрофата му? Съществуват ли и до днес неразкрити факти относно трагичната му гибел? И защо вече половин век след смъртта му името му продължава да буди толкова силни емоции? Отговорите на всички тези въпроси ще разберете в това видео. Останете до края. Здравейте, приятели, аз съм Коко Стоев. Днес ще говорим за един от най-великите български спортисти. Едно от най-светлите имена в историята на българския футбол. Георги Аспарухов Гунди. Ще ви запозная с факти, които дори не сте подозирали за легендата. А вие останете до края на видеото, ударете един subscribe и камбаната за нотификации за още стойностно съдържание. Първо ще ви запозная с ранния живот на легендата. Георги Аспарухов Рангелов е роден на 4 май 1943 г. в софийският квартал Редута. Животът му в общи линии преминава на улицата, където не му остава нищо друго, освен да играе в футбол. Впрочем, учил е в ПГТ Магахан. И за там съм правил клипче, така че да. Още от ранна детска възраст ясно се проличава страстта към футбола. Още от малко дете логично започва да тренира футбол. Постепенно Гунди се развива изключително бързо в юношеските формации на Левски, като печели шампионските титли за юноши през 60-та и 61 година. Първият впечатляващ факт за него е, че младия Гунди става част от първият отбор на Левски едва на 17 години. Да, правилно чухте. Едва на 17 години. И естествено, младокът бързо се утвърждава в мъжкия футбол и приковава вниманието върху себе си. Интересна подробност е, че освен за Левски, играе и за Ботев. Аспарухов играе за отбора на Ботев от 61 до 63 година, където отбива по това време задължителната си военна служба. Интересен факт е, че тогава той печели първият си трофей при мъжете – Купата на България през 63 година. Освен това, прави своя дебют в Европа с екипа на жълточерните, като достига четвърт финал и става голмайстор на Купата на носителите на купи. Вторият по сила европейски клубен турнир по това време. По-късно обаче отново се завръща в любимия си Левски, където достига апогея на кариерата си. Именно там Гунди се превръща в най-обичаният и най-популярният футболист в България по това време. И логично, успехите започват да валят. 3 пъти шампион на България, 3 пъти носител на Купата на България, голмайстор на първенството през 65-та година, футболист на годината през същата година, а сега идва и същинската част. През 65-та година Гунди завършва на 8-мо място в най-престижната международна класация за златната топка. Да, футболист, играещ в А група, завършва на 8-мо място в най-престижната класация. Наистина впечатляващо класиране за българин по това време. А 2 години по-късно Гунди става третият най-скъп футболист в света. Да, третия най-скъп футболист в света, струващ цели $600,000. Имайте предвид, че $600,000 за това време е била една изключително висока цена. Зад него са били футболисти като великия Еузебио и емблематичния сър Боби Чарлтън. Просто каквото и да кажем ще бъде малко.
А именно през същата година се случва нещо невиждано за Гунди, а и за българският футбол. Италианският Гранд Милан отправя умопомрачителна оферта на стойност 5 милиона долара към легендата на Левски Георги Аспарухов Гунди. Тази оферта пристига следствие на сблъсъците между Левски и Милан през есента на същата година. Тогава Гунди впечатлява европейските специалисти с уникалното си представяне. Италианските фенове на митичния Сан Сиро стават на крака и го аплодират. Легендарният треньор на русонерите Нерио Рико е готов на всичко, само и само за да привлече българската звезда. Както е известно на всички обаче, Гунди отказва офертата на Милан заради неговата прекалено силна привързаност с Левски с думите: "Кажи им, че има една страна България. В него има един отбор Левски. В него съм се родил и в него ще умра." Да, ама не. Истината е съвсем друга. По това време комунистическия режим в България не позволява народните футболисти да правят трансфери в чужбина. Още повече от държава в Западния блок. Това на практика прави трансфера на Гунди в Милан невъзможен. Самият Гунди естествено е искал да отиде в Колос като Милан. И причините са ясни. Много по-добри условия за игра. Игра на много по-високо ниво. А за финансовото възнаграждение мисля, че няма смисъл да говорим. За съжаление обаче, трансфер е нямало как да се осъществи. Стигаме и до другия казус. Този път свързан с държавна сигурност. Бил ли е Гунди агент на държавна сигурност? Наскоро един бивш кадър на ДС излезна в интервю и каза, че Гунди е бил офицер от ДС. Но истината е, че Георги Аспарухов не е бил таен агент или доносник на държавна сигурност. Подобно на много други водещи спортисти от епохата, той се води на работа към ведомственото министерство и по-късно получава офицерско звание като част от структурата на тогавашните клубове към ведомството. Тази практика е използвана за осигуряване на заплатите и осигуровки на спортистите по това време. И това не го прави оперативен работник, нито агент-доносник. Гунди не е бил агент на държавна сигурност. А това, че на някои хора им се иска да бъде, е друг въпрос. С времето обаче популярността му не отихва. Гунди все още е любимец на народа. Самият Гунди е знаен навсякъде, дори и в Европа. Пример за това са поканите, които той има за мачове в чест на легендарни футболисти като Лев Яшин и Тургай. Също така националният отбор на Бразилия го кани на 10 годишнината си по случай спечелването на световната титла. И нека да не забравяме онова легендарно 7-2 срещу вечния съперник ЦСКА. Насладете се! В седмата минута Аспарухов забива топката във вратата на Йорданов. Още един невероятен гол на Аспарухов. Дуспа. Удар на капитана, 7-1. Стигаме до може би най-тежкият момент в историята на българския футбол. На 30 юни 1971 година при катастрофа в прохода Витиня загиват легендарните футболисти на Левски Гунди и Котков. На път за Враца колата им се забива много тежко в камион. След удара в камиона, резервоара на колата на Гунди се взривява и избухва в пламъци. Загубата на двамата велики футболисти предизвиква национален траур. Погребението на Гунди и Котков предизвиква истински смут сред тоталитарната власт. Събирането на над половин милион души за последно с Богом с легендите се превръща в най-масовото гражданско поклонение в цялата история на България. Това огромно море от хора хвърля в ужас тогавашната комунистическа партия. Това е първият и последния път, в който режима допуска такова огромно събиране на едно място. Властта е стресната от факта, че народната обич и скръб могат да съберат спонтанно толкова много хора на едно място извън партийния контрол. Всички опити на властта да ограничат присъствието и да направят погребението по-скромно се провалят. Десетки хиляди души
се стичат на стадион Васил Левски и централните софийски гробища, за да си вземат последно с Богом с Гунди и Котков. Днес се навършват 55 години от смъртта на Георги Аспарухов Гунди. И макар и да е изминал повече от половин век от онзи трагичен ден, споменът за него продължава да живее в сърцата на хората, защото някои личности оставят следа, която времето не може да изтрие. Гунди не е просто велик футболист. Той е символ на човечност, доброта и морал. Пример, който остава жив и до ден днешен. И днес, повече от половин век по-късно, името му продължава да се произнася с обич и уважение. Защото истинските легенди не принадлежат на един клуб. Те принадлежат на целия народ. Защото легендите не живеят само в статистиката. Легендите живеят в сърцата на хората. Поклон пред паметта на единствения и неповторим Георги Аспарухов Гунди.